Хайде тук, мама, хайде! Хайде тук да сложим малко да хапнат! Чакаш малко кола, бе! Ей, ти куче! Его, Лилева! Его! Айде, колега. Айде. Да видим сега какво стане. Кола, има ли някой? Кола, има ли някой вика? Няма ли някой вика отвън каза? Някой вика. Кой се е раззвънял? Кои ще са тия скоро? Ко за разикато да не Гец става? Не знам, бе, не мога да видя. Геца, ти ли си мотав да? Сякаш не са тия. Не са тия. Кои сте ви, бе? Добър ден. Добър ден. Инспектор Прашчев. Инспектор Страшников. И кои сте ви? Какво искате? За какво сте дошли? Ние сме от Асоциацията за защита на животните и искаме да видим какви животни отглеждате. И да ви зададем няколко въпроса. Какво ще правим? Ще ги пускаме? Да влиза да гледа. Да влиза да гледа. Тук. Направо, Тук напред. Напред. Тук ли? Напред. Давай напред, бе. Ти ще кажеш нещо да е животно. Да попитам, това прасе с кого храните? Миско. Като има цареца с цареца. Като няма цареца с букуци помия. Кот дори. Който остане от вечерята, примерно, кока ли разни такива работи? Защо? Как спомия? Нямате право. Съжалявам, ама ще трябва да въглобим. Няма как. Как ще да го бяте? За кой ще да го бяте? За кой ще да го бяте? Име? Ама не да пишеш, бе. Няма как. 500 лева е глобата, сега да му запишем. Моля ви, кажете си имената, господин. Слушаме. Васил съм. Стефан пише, айде Стефан. Васил кой? Стефан. Георгиев. За едно подписче само ще ви помоля. Благодаря. Може да платите до 7-дневен срок сумата. По банков път или както ви е удобно. Както ви е удобно. Добре. И така, това е от нас. Добре, довиждане. Мерси. Айде. Довиждане. Лек ден. Няма да е лек. Айде. Ало, ехо. Идваме. Какво са разикали тук? Добър ден. Добър ден. Инспектор Колев. Инспектор Петров. Ние сме от ООН. Ние сме дошли на проверка да видим как се грижите за вашите животни. Пак ли проверки, бе? Какво правите тук? Миналата седмица, нали идвахте? Пак глоби, мама, Коля, дръж ма, Коля. Имаме разрешително за оглед. Добре, ай. Айде, влизайте. Ние без ти вече. Благодаря, мерси. Както трябва прасет. Айде, влизайте. Тук напред. Сега да видим какво става тук. Те пак ще наглобят на... Едно огледче да направим така на двора, да видим животните. Добре, може, влизайте. Мерси. Напред. Да, това тук е прасенцето, виждам. Така. Тук е прасенцето. Кокошките, да, пиленца. Да, много добре. Какво храните прасети? Скари, дилоканки, риба. Деликатесчета. Така ли е? Милиони хора по света гладуват, а вие храните прасето с деликатеси. 1000 лева глоба. Имена? Васил съм. Вие? Стеван. Разбрах. Ехо, има ли някой? Идваме. Има. Добър ден. Добър ден. Да, влизай. Знаем. Добре, така ли? Влизай. Добре. Влизай, не се Не смя. съжалявам, ама Влизай. как налага се. Да минем директно на въпроса. Предния път идвахме, ако се сещате, даже ви побихме. За прасето. Сега стои прасе пак, бе. Да проверим сега как го храните. И с какво? Има ли някаква промяна? Има. Вече не охраня.
Как така не го храните? Как не го храните? Не го храним. Дай му 2 лева да си купува каквото си иска, бе. Айде. Давай, дебил. Къде са качите? Къде прасето? Аре, прибирай го, шпапка. Той ли си нямат направи? Не. Аре се заве, Коля, нищо нямат направи прасито. Сигурен. Сигурен съм. Хапи, да знаеш. Той се лаше. Аре, дай! Той по кадъра идеален. Леко е, леко. Аре, питайте го. Мъцо на хат. Ама той там. Бягай мъчето на хапи, а? Аре, снимай, че цял ден. Ето това е прасе, виждате ли? Кротка, много умна, знай си името. Тя се казва Мари. Маре. Мари, как си моето момиче, а? Давай си присък. Добър ден. Чакай малко, ти снимаш ли? Да, бе. Инспектор Страшников. Тебе изби да се засмееш. По-сериозно. Снимам. Кои сте вие? Тук 2 думи не може да се... Така ще той Снимам. Аз го знам. Аре! Какво добре, айде. Искаме. Да ви зададеш. Ко беше, бе? Да ви зададем няколко въпроса. Да, бе, ми чакай. Какво става така? Те пак ще наглобят на... Young Chop on the beat. On light, Jimmy baby, on light, sauce baby. Снимам. Какво трябва да кажа? Как